И така, твой ден продължава. Стъпваме на политическия терен, заедно с политическия пиар Недава Гафари, който всеки момент влиза в студиото. А Ивайло Динев, политолог, очакваме да успеем да се свържем с него на пряката ни линия. Заповядайте, господин Гафари. С вас ще си започнем преждевременно разговора. Радвам се да ви видя. Заповядайте. Защото с господин Динев нещо имаме някакъв проблем и не можем да се свържем. Той ще е на пряката ни линия. Надявам се до финала на нашия разговор някъде там да се вмъкне. Господин Гафари, какво се случва на политическия небосклон? Караница, хвърляне на оставка своеобразно като допускане на възможен ход от страна на властта, след това помиряване и сега пак сме в същата обострена ситуация. Провокацията беше, не провокацията, по-скоро това движение и реакции беше провокирано от рокадата в Пирогов. Според мен вятърът в гората подухва малко по-силно, падат няколко листа. Защо? Обаче, но няма земетресение. Няма земетресение, т.е. казвате, с глобката ще се оцелее макар и Паянтова. Дали е с глобка, дали е коалиция, дали е сговор или каквото да е, те ще си останат, защото има много по-важни неща от егото на този или онзи или цяла политическа формация. Егото ли е причината за този вятър в гората? Ползвам се от вашите метафори. Със сигурност това са обидните думи и това е езика, който употребяват от едната или от другата страна, който не е най-добрият, най-правилният. Защото всички знаем онази поговорка, където раната ще зарасне, но думата ще остане. Така че смятам, че трябва малко да се поузаптат в изказа си и да се опитат да не си говорят през медиите, да си говорят както са свикнали през поне SMS-и или през срещите, които но са. Но няма земетресение. Не, със сигурност няма земетресение, няма и да има. Политологът Ивайло Динев е на пряката ни линия вече. Можем да го присъединим към разговора. Здравейте, господин Динев. Здравейте. Господин Гафари заключи според неговия анализ, че има силен вятър в гората от време на време, с силни пориви, обаче земетресение няма и по-скоро няма риск за мнозинството в момента. Какво мислите вие обаче? Мисля, че това правителство може да издържи доста дълго, тъй като изглежда, че друга формула за управление не съществува. Проблемът е, че начинът по който управлението съществува, има една на думи представа и друга на практика реализация. Говоря за това, че практически има три партии, които подкрепиха това управление, но виждаме, че няколко месеца те сякаш са хем в управлението, хем в опозиция едни на други. И това създава усещането, че има сътресения, че има хаос. Какво наистина се случва зад извън камерите, извън парламента, не знаем. Но практически има една партия, която понася щетите, една коалиция, това е ППДБ, и други две партии, ГЕРБ и ДПС, които подкрепиха това управление, те са в него. Да, няма споразумение, но те са хем в управлението, хем в опозиция. И това на думи създава едно чисто поле, една рамка, която изключва дори, това е интересен момент, изключва дори останалите партии, тъй като основната динамика е между тези три формации, които са в управление и в опозиция. Мисля, че това не е добре за управлението на страната, изобщо за общественото. Ние виждаме, че практически имаме липса на легитимност сред политическите партии и основните институции, изключително ниско доверие, много ниски оценки. Това е всъщност криза на легитимността и на представителността, ниски изборен вод. Добре. Това са процеси, които рефлектират върху общата рамка на партийна система, изобщо демокрацията, качеството и в България. Защо се стигна до този развой на събитията е друг въпрос, но мисля, че една от пречките, защо всъщност се стигна до това, че няма буквално споразумение. На думи и на практика няма споразумение между тези три формации, които реално стигнат властта. Господин Гафари, ако имаше коалиционно споразумение, нещата щяха ли да изглеждат по-различни и тези пориви на вятъра дали нямаше да бъдат по-малко? Не. И в момента има споразумение, споразумение, но не е написано и не са си турили подписите официално с церемонии, с ритуали. За регламент си говориха миналата седмица. Говорят за регламент, не в рамките на споразумение, а регламент за това как да се назначават на определени личности. Защото тук става въпрос за наши хора и ваши хора. За
по-можещи или този още по-можещи. Този скандал сега с рокадата на шефа на Пирогов, пак ли става въпрос за наши хора и ваши хора? Защото не. ГЕРБ веднага се опитаха да се дистанцират и да обяснят, че това не е техен човек. Поред мен е там по-скоро проблема с онзи съветник, който беше към Министерството на отбраната, който създаде тази хвърли в езерото. Това е създадени вълнички, от които си изпати господин Димитров, професор Димитров. Не смятам, че Димитров се е справил лошо с Пирогов. Не смятам, че Пирогов е в окаяно състояние. Напротив, някакси го е стабилизирал. А тъй като много често се говори за тези документи, които излизат от АДФК, от Сметна палата и така, аз съм бил също на такъв пост в държавата, в националната телевизия на времето и помня, че едни такива документи ми идваха всеки божи ден за подписване и вероятно може да е сбъркал в някой документ в нещо, но веднага да го насрочваме, той е професор Димитров, е един много кадърен лекар и смятам, че от свободна си практика със сигурност би могъл да изкара много повече, отколкото всякакви корупционни схеми в Пирогов. Ще се направи ли крачка назад от едната или от другата страна? Допускате ли този сценарий и след малко се обръщам отново към господин? Със сигурност ще направят крачка. Каква обаче ще възстановят на поста професор Димитров или ГЕРБ ще оттеглят недоволството си и в крайна сметка ще се връщат в пленарната зала, не само за конституционните промени? Със сигурност ще се върнат, защото не може само за конституцията да бъдат. Със сигурност ще се намери някакъв вариант, който да и за Пирогов. Може да не е с връщането на професора, но със сигурност тези хора ще си говорят. А преди малко казахте, т.е. събеседникът ми каза, че опозиция, това и колко било удобно на едните и другите. Аз не знам някой, който да не е бил опозиция в това управление. Самият Кирил Петков се яви опозиция на собственото си управление с министъра на вътрешните работи. И в един момент е му управляваше опозиция. Да, има картофи, които са горещи и всеки иска да се отърве от тях. Не става толкова лесно и тази сглобка, коалиция, сговор е трудна. Много е трудна. Но знам, че така усещам ги хора да върват в една правилна посока, колкото и да им харесва на тези, които им се чуват гласовете толкова. Господин Динев, вашето мнение по отношение на конкретния казус, който стана повод за новия сблъсък на партньорите в тази сглобка, ще има ли според вас пък крачка назад от едната или от другата страна, защото ние не можем да прогнозираме със сигурност кой ще направи тази крачка. Но ще се размина ли и този път скандала? Разбира се, мисля, че основната сплав между тези партии е от една страна промените в Конституцията и от друга страна геополитическата ситуация. Нали? Това беше всъщност обръча, който така съедини тези политически сили. Проблемът е обаче, че когато нямаме споразумение на думи и на практика, поведението е такова на политическите сили, на техните лидери, че когато има проблем, когато има един казус, който никой не иска да поема отговорност, не става ясно всъщност кой е отговорен. А когато нещо хубаво се случи в страната, например, ако се гласуват промените в Конституцията, нещо, което изглежда много гръмко за нашата партийна система, да всеки да бъде въща на тази промяна, всички ще носят, така ще опитат да носят тази отговорност. Това не е добре за качеството на демокрацията, защото зрителите, избирателите, как могат да се ориентират изобщо кой е отговорен за действията на един министър, за действията на в един ресор, кой е отговорен изобщо за начина, по който се управлява страната. Имаме изпълнителна законодателна власт, имаме постоянно сблъсък между парламент и правителство, сменят си местата, кои са в опозиция, кои са в управление. Правилно това, че дори хора, които буквално са в управлението с министерски постове или лидери на партиите, които имат най-много министерски постове, също излизат в опозиция от време на време. Тази ситуация не е добре, ако гледам общата картина. Общата картина е, че продължава да има ниско доверие в институциите, в политическите партии. Това на къде ще ни доведе, не знаем. Благодаря ви. Дългия път за България е политическите партии все пак не само да трупат позитиви, когато се опитват това да изтръгват неща, които са добри за държавата и да се хвалят, че това е заради тях, но и да носят отговорност, когато нещо не е наред. Благодаря трябва да много бъде ясно и какви са политиките
заради които това управление съществува. Благодаря ви, господин Динев, за това включване и за отделеното време за предаването ни. Господин Алгафари, финални думи. Не ми пас се върна това прословото споразумение, дали го има или го няма. Бъдете сигурни, че когато се създава едно правителство, когато се подкрепя едно правителство, когато се създава едно мнозинство в Народното събрание, със сигурност има нещо, което дали ще го нарече споразумение, разбирателство, стискане на ръце, дадена дума. Имат управленска програма общо, ако трябва да сме честни, това беше ясно. Управленската програма е ясна. Стабилизиране, доколкото може на икономиката след COVID-кризата и това, което се случва в Украина, евроатлантическата така ориентация, еврозоната, Шенген и така. Има неща, за които се разбрали. А другите са дребнотемия, които не могат да се разписваш и за кой ще бъде падар на селото. Нали? Със сигурност другите неща са се разбрали и върват в една още годе правилна посока. Благодаря ви много за това гостуване и за този разговор. Уважаеми зрители, продължаваме след малко.